Кубаре, айде. Ей. Идва ли? Ask Rumen what present he wants from me. Нали го разбираш? Да. Сибуро, раги, wine, what? Бира. Бира. Дани, гледай, Дани. Yes. Но как се успее да я замисли рибата? Сега ще му подадем кепа. Кепа трябва да го разкараш малко. Дани, я дръж я така на коста, дръж му така, за да вижда, ама камерата, дръж я, стой тук и не мърди. Така, да само, но да гледа. Къде е кепа? Отпред. Ето, вижда се. Вижда ли се? Вижда се. Къде е? Ето я, да. The fish is coming! Ето, дръж там, вземи другия телефон. Дани, ела по-насам. Така, стой, така, показвай Румен сега. Ето, fish is coming! Ооо! Чуш! Oh, very beautiful! Maybe 2 kilos, чуш! 2 kilos. Кубаре, обича чуш. You like? Колко е голяма? Тате, как знаме толкова голяма риба? Айде, Кубаре, congratulations!